Аз се казвам Зоя Верко Чевдарова, живея в град Варна, на 32 години съм и се занимавам професионално с тенис на корт. Аз мога да кажа, че съм горда българка. Спорта ми е дал много, особено тениса. Мен трудностите са ме научили. Ще неща аз съм се научила. Аз съм в инвалидна количка от самото ми раждане. Не знам каква е моята диагноза, но не ми прави впечатление, нали, че съм в инвалидна количка. Израстала съм в град Луковит, после съм местя в град Варна, живея даже вече тук. Учих, завърших и тук се установих. Аз съм много щастлива, че съм израснала в точно този дом в Луковит. Този дом ми е дал възпитание, образование, любов. Имам много приятели, дето сме израснали, до ден днешен се виждаме, чуваме се, като братчета и сестричета. Всичко, което е необходимо за един дом, много добре са грижали и са отнасяли персонала. Зароди се моята любов към тениса, една параолимпийска шампионка за хора с увреждания Стела Енева. Местейки се във Варна да уча, ние се познавахме отдавна по турнири. Тя беше направила зала за хора с увреждания във Варна. И аз ходих там на фитнес и тя ми каза: Зойче, бе, искаш ли да пробваш тенис? Има една треньорка, която иска да се занимава с хора с увреждания, да играят, нали, тенис. Нина Петрова се казва. Аз викам: да, викам, ще пробвам. На 14-15 годишна някъде бях. Пробвахме и аз казах: това е моят спорт. Аз тогава бях и с други приятелчета, нали? И оттам всичко си тръгна до ден днешен. Играла съм бадминтон, баскетбол, маратон, бягане с колички, тенис на маса съм играла, гюле, лека атлетика съм се занимавала. Много спортове вече, но не ме грабна другите спортове, както тениса, нали. Веднъж, като влезнах в YouTube, исках да разбера кои са най-добрите в България, нали, които са ни прославали. И случайно попаднах на едно клипче на Мануела Малеева. Great forehand up the line. Manuela Maleva, seeded number 10th from Sofia, Bulgaria, has beaten Chris Evert, Sukova and Manlikova. She's tough. И като и гледах видеята, това много ми хареса, че имало и преди това хора, които са прославали България и са били номер 2, номер 1 в света. И това много ми хареса и след време си казах: аз трябва да се запозная с тази жена Мануела. И така и стана. При нас хората с увреждане не е по-различен от здравия тенис правя. Разликата е, че два пъти може да се тупне топката, иначе настилката е една и съща. Абсолютно едно към едно с здравия тенис. Аз много обичам пеша да вървя. Обичам много природата.
Особено като минеш по това време, септември, март месец, да видиш разцветките на Борчето. Това е нещото, което ми харесва. Виждам познати, приятели, така като минавам. Миналата година с Манелчето, моята легенда, се разхождахме така в морската тук и така, от приказка на приказка и стигнахме и до плажа. И викам на къва си, как ще мина? Рампата беше толкова нямаш, не е дълга, е къса една така. И се наложи, за да влезна на морето, трябваше да слезна от количката и да се влачейки да отида във водата. Тя се учуди как не е адаптирано за хората с увреждане и как ще отида до водата и като ме видя се изненадам, но съвсем сама влизам във водата, да се предвижа. Не мога да кажа, че съм перфектната пловкиня, нали? Но плуваме и така, колкото да не се отдави. Нали? Наскоро влезнах в 50-ката в света, в световната ранглиста, което за мен е супер, нали? Това ми дава повече възможности да се изкачвам. Пътувам всеки месец по турнири. За мен голямата ми цел е Параолимпиадата. Не съм очаквала, че и на европейско, че ще отида. Всичко за мен беше една голяма емоция. Приятели пътуваха от Варна да ме подкрепят. Това са неща, които са ти най-голямата емоция. Спорта е да надгражда като човек, да развива контакти с други състезатели в твоята сфера, да запознава. Емоции има. Сега в момента ми предстои много тренировки, турнири, за да успея да стигна на Параолимпиадата в Париж. Много хора ме подкрепят. Дори не ги познавам хората. Примерно, като пусна информация, че събирам средства, много хора се отзовават, пишат редовно. Искам да благодаря на моя клуб, съответно, на моята менеджерка, на хората, изцяло на хората, които и не познавам, и приятели, и познати. Много благодаря. Спорта в България за хората с увреждане смятам, че трябва още повече да се надгради, защото в другите страни е много развит, страшно тениса за хора с увреждане. И баскетбол, всякакъв спорт за хора с увреждане е много развит, много се дава, много се помага, нали? Федерации, от спонсори. Това искам да се случи и в България. Хората с увреждания да могат да спортуват, не само да се чудат как да отидат примерно до залата или реченото место, където му е спорта, нали? Да има тази възможност да прави това, което обича. На европейското видях супер много хора, нали, с различни увреждания, как спортуват. Това точно трябва да стане мотивацията за хора с увреждания. Да се помага, да се развива, не да събират средства като мене, нали, по социалните мрежи, по телевизии. Да се учиме от другите държави и не да го практикуваме в България. Да, помагат, нали, министерството, помагат федерацията, тенис федерацията. Това не го спорвам, но ми се иска още повече да се мисли тази насока. Не обичам хората да ме съжаляват.
такива, дето смятат, че сме по-различни, не ми прави впечатление. Явно фокуса не ми е до тях. Аз се радвам, което съм аз. Дали съм в седнало положение или изправено, това няма никаква разлика. Човек съм. И ние можем, не сме по-различни, можем да работим, можем да учиме, да спортуваме. Всичко те, което правят, ние го можем. Нали? Въпреки, че ние сме седнало положение, не сме по-различни. Мечтая да си изградя мое семейство, да имам здравето, да се наслаждавам още, да постигам целите си. Но за този етап да ви кажа, още да не го и мисля, нали. Само здраве пожелавам на хората, да се обичаме, да се уважаваме, по-добрички да бъдеме, нали. Това е.